Caraca! A, žut, evo vas mene. Ej, gledam, konjektor učivata, konjektor sa! Mojka v***a, kak se obrati se toliko zbrzo, ve? Dina je minus 43. Damit mi ja da baču kiro hame unima, homina, honima, ne hanima, nima. Ale bale hanem unima ni fa, mit mi ja da baču kiro hina, hone mure, hane, hone. Ohoho, kakvo? Скохнах! Малко е, бро, къде е бомба? Половин час. Как ти са фонда, бе? Дай да го питне, като има смолк! Нато е. Какво? Няма проблем, бе, той ни пропуска пича. Чакай, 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 чакай. Той не беше ли шот? Не беше ли хит? Не беше ли шот? Е, добре, той ни хитна ли? Той ни отиде. Прещаме! Я точички! О, ай, ай, ай! Кемпи тука, кемпи. Еми, Жоро, не се пречкай, олигофренчо! Не, Кришчо, аз имам... Ощина, ми гледам по кукарите. Ами, а ощина в главата нямаш ли? Виж ме... Барубец. Някой му е лем да даде MP9. Че е? Той Жоро иска, че я му благодаря. Ай брат, накрая никакво стана, никой не ми даде MP9. Аз ти дадах! Аз дадах на Йоан. Това беше Йоан, е! Опа, чакай! Мале! Пък ще ято, бай! Какво? Чити, то сега репортвам. Аз съм на 200 пинг, Йоан, ама не, съм на 200 пинг, съм на 60. Ще се пазя? То няма време. Ти имаш кит ли? Да. Ти имаш ли? А, не, нямах. Аре, реджузът. Да, бе! О, как е раз. Who is your boss? I don't hear you, I don't hear you. Your computer have virus. Какво си циганен? Аха! Ес, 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 Дани! Дани! А, са билият трък. Къде е билият трък, бе? Уоу! Опа, не стана. Янки with a brim! Дани, ме! Екселино, саквай пинас да уриме. Поред мен е на яките скин. Поред мен е на яките. Да, няма, трябва да ме направим. Добре. Когато як скин има... Когато як скин има стикер, стикерите ми са сипват. Той баш тъпата стратегия, бе. Стикерите? Стикерите ми са сипват. Какво? Стой, ще кажа... Кликни там, кликни.